Тази ситуация идва време, в което ние мъжете, пък и жените на България, трябва да се докажем пред своите деца, защото сме взели назаем децата, взели сме назаем земята си от децата си. Трябва да им я предадем един ден на тях достойно. И толкова е възможно да е в по-добро стояние, откакто сме взели от нашите родители. От тази гледна точка, всеки един от нас трябва да си поема отговорността. Аз съм си поемал отговорност и съм готов да си я нося. И затова искам управлението на държавата в този вид, по който отдавна, в който отдавна не е виждано. Кой може да бъде вашият коректив? Кой може да бъде вашият коректив? Също тези хора, които ни избират, аз зависим от тях. Ето отново аз. Ние зависим от тях, хайде така да кажа. Знаете ли защо? Защото зад нас няма чужди посолства. Зад нас няма олигарси, родни или чужди. Зад нас стоят единствено и само семействата ни и хората, които са ни избрали. И заради това, когато аз ходя на срещи, пак аз да кажа, защото все пак аз ходя на срещите, аз това казвам на хората. Ако аз искам да направя това, което съм записал в нашата програма и ако ние искаме да преосновем действително държавата, трябва всеки ден да се доказваме на нашите избиратели. Всеки Божи ден. Смятам, че го правихме това нещо успешно в парламент. Ние се превърнахме в най-продуктивната група в парламента, макар че бяхме най-малката. Имаме 52 внесени законопроекта и проекти за решения с ранг на законопроекти, което прави по 1,5 на седмица, средно. Оказа се, че сме и най-активни в говоренето и защитаването на тезите си в Народното събрание. Трима от първите петима по активност в Народното събрание са част от парламентарната група на Възраждане. Това нещо ще го правим и на следващото ниво на управление на държавата. Само единствено по този начин ние ще успеем да осъществим целите си. Иначе няма да стане. Отделно от това, има един голям проблем при нас, с който ние трябва да се съобразяваме. Огромните свръхочаквания, с които сме натварени, и аз самия, разбира се. Точно заради този тип, както казахте, ярко говорене. От тази гледна точка и аз, и ние нямаме право на грешка. Защото една грешка, даже малка грешка да бъде, тя ще бъде изтълкувана като грандиозна, замислена предварително схема за предателство години назад във времето. Никой няма да повярва на фона на цялото ни задкулисно минало на държавата последните 33 години, че това, което ние сме направили от глупост, е шкато, не. Костадинов не е глупак. Той това нещо го е замислил предварително, той е предател. От тази гледна точка и на грешка нямаме право. Нали разбирате? Вярвате ли в саможертвата днес? Да, вярвам. Каква е тя? Всеки един от хората решава сам за себе си. Аз ви казах каква беше моята саможертва, която направих през 2014 година. Това, че започнах да се занимавам активно с политическа дейност на национално ниво, ми коства работата. Бях принуден да напусна, тъй като в един момент общината в Добрич, в лицето на нейния кмет, започна непрекъснато да ме притиска. Аз по едно време хорех на работа не за да работя, а за да пиша обяснения. След това, заради това нещо пострада личния ми живот и семейното ми щастие. След това в един момент ми се наложи да опозная доста районни полицейски управления от вътрешните страни. Наложи ми се да видя какво е да си арестуван. Видях какво е да спиш в Софийския затвор. Живях известно време с мисълта, че може да бъда затворен за дълго време в затвора. Знаех, че образът ми ще бъде сатанизиран в буквалния смисъл на думата и че ще бъда подложен на медийни клеветнически кампании, които ще ме превърнат едва ли не в символ на всичко лошо, което може да се седи. Това е моята саможертва, която аз съм направил. Знаех какво ще последва и знам, че ще продължава. Знам, че ще има и посегателства, знам, че ще се опитат по всякакъв начин да се справят и с мен, и с хората, които стоят около мен, и с организацията ни като цяло. Но това е моя избор. Всеки един от нас си прави за себе си свое лично решение какво точно да жертва. Аз не мога да кажа на другите, не мога да кажа на вас или на който да било друг. Прави това, което правя аз. Аз мога да дам само единствено личен пример. Защото думите. Защото думите ентусиазират, но личният пример завладява и увлича. Към кого е насочена омразата ви? Нямам омраза. Слава Богу, успях да се справя с това. От какво се възхищавате? Възхищавам се от великите личности в нашата история. Нека да не звучи клиширано. Пък и да не е само в нашата история. Сега в момента чета биографията на Фидел Кастро. Не биографията, автобиографията. Той има една страхотна книга, която е издадена преди 15 години, мисля, че на български. Иначе книгата е от 2005 година на Игнасио Рамоне, който е главният редактор на Le Monde Diplomatique по това време, едно от най-авторитетните списания, посветено на дипломация и външна политика. И книгата се казва 100 часа разговори с Фидел. Като всъщност това е нещо като негова неофициална автобиография, защото вашия колега сяда с него и в продължение на две седмици говорят 100 часа. Представете си вие какво означава 100 часа. Той после това нещо го е издал. Книгата е толкова дебела.
Би трябва да ви кажа, че за моя голяма изненада нещата, които прочитам вътре за начина, по който се е развила тяхната революция в един момент и специално борбата с колониалното влияние на Съединените щати, което е било в пъти по-голямо, отколкото тук в България, защото все пак те са на по-малко от 150 км разстояние двете държави, намира много общи черти. Включително и за начина, по който е контролирана Куба тогава. Чета думите на Фидел от 50-те години на миналия век за Куба тогава и все едно виждам България 2022 година. Той модел се е същия. Нищо не се е променило. Пише как са ги контролирали медиите, какво са говорили за него и, нали, опитите той самия да бъде арестуван, вкаран в затвора. Горе-долу модела е един и същи. Светът е театър. Кои са лошите и кои са добрите днес? Е, ние сме добрите. Ние сме добрите. Ние тези, които искаме да направим така, че България да бъде едно по-добро и нормално място за живеене. А лошите са всички, които са срещу нас. Много е опростено, но така да си го кажем, защото все пак от време на време трябва да има и черно-бяло. В този конкретен случай нещата са стигнали до такава ситуация. Или ние българите, или те националните предатели. Ние водихме 8 месеца битка в Народното събрание с завършени класически национални предатели. Къде слагате президента Раде в тази... на това място? В президентството. Смятате ли, че той в момента влияе върху изборния процес? Не смятам, че влияе в момента върху изборния процес. Ако влияе до някаква степен, може би влияе благотворно, защото аз съдя по някои, как да кажа, странични фактори. Гледам, че Демократична България сега изведнъж започнаха да са много скептични за машинното гласуване, за което те бяха най-големи застъпници и обясняваха както е алфата и омегата на българската демокрация. И машинното гласуване е толкова жизненно важно и насъщно за българската демокрация, колкото слънцето и въздуха за всяко едно човешко същество. Добре. От тази гледна точка очевидно е, че нещо се случва, което притеснява адептите на евроатлантизма в България. Щом тя ги притеснява, това означава, че сме на прав път.